Думата солитюд идва всъщност от френски и фюрста, тук феодалът или кралят, как да го наречем на български, не знам за немските държави, разпокъсани държави в миналия век, е мислил този замък като самотност, като място за самотяване. На пръв поглед това се отнася и за хората, които имат проекти тук. Но това всъщност няма нищо общо с Академия Солитюд. Тя е обратното, тя е място, където хората се срещат и осъществяват много проекти един с друг. Хора, подбирани по някакъв критерий, които се събират на едно място от най-различни краища на света, главно за да работят тук. И срещите стават най-напред случайно. Хората не се познават, не знаят какво правят другите и контактите възникват постепенно в процеса на работа. Когато, например, аз показвам моята работа, ти идваш да видиш и тогава се събужда едно любопитство, което преди не е съществувало. Тази академия е наистина като един дом. Домът се променя не всяка година, а всеки ден, защото непрекъснато идват гости, нови идеи и в този смисъл домът трябва да се адаптира, да се нагоди към новото, което става в него. Всеки път той е различен, несравнимо нов. Всяка година историята е една и съща, но въпреки това напълно различна. Ритъмът в дома сега се задава от театралния интерес на композитори, писатели, архитекти и художници, които тази година са тук. Това доведе до много колективни прояви. От друга страна, моето желание за общуване и моят опит с работа в многонационални екипи от предимно англоязичния свят в Великобритания, Канада и Америка ми позволи да подбутна много хора, да запаля много проекти, което всъщност е целта на тази академия, хората да правят неща заедно. Така че аз нямах нито една изява в академията, която да е само моя. Всичко беше в сътрудничество, а това отговаря на духа на академията и мисля, че хората го оцениха. Тъкмо в една академия като Солитюд, където са представени различни творчески езици на различни страни, човек има възможност за такива срещи, при които се събират напълно различни характери, различни езици и въпреки това той придобива чувството, че се получава един контакт, който по-късно може да вдъхнови бъдещи творчески проекти. That's incredible. These are true. Wir fördern junge Künstler. Ние подпомагаме млади хора на изкуството, които прекарват в дома 6 месеца или една година и тези творци са нашия капитал. Реномето на дома зависи от успехите на тези творци и за нас поддържането на контакти с тях е много важно.
Защото знаем, че ако контактът с тези творци остане, остава и контактът между много други творци от целия свят. Аз бях в България през януари 1995 година и се запознах с някои творци от областта на театъра и литературата. И сред многото се запознах с една поетеса на име Цвета Софрониева. Посъветвахме да кандидатства за стипендия Солитюд. Много хора кандидатстваха. Но от всички тях стипендията спечели тя. Веднъж съм учила физика, друг път съм правила дисертация по философия, по-точно по наукознание, история на културата и науката. След това пиша поезия, проза и пиеси. Една така много паралелни светове, които сега вече се оформят в един, събират се. Освен това, в различните езикови среди, в които живея, също се чувствам много различна. Но струва ми се, че в така възрастта на разпъването, Христовата, 33, нещата се събират и човек става по-интегриран. От друга страна, все повече и повече, учейки езика и опознавайки хората, ме интригува начина на мислене на немците, причините за много неща в историята на нашата цивилизация могат да бъдат разбрани, ако човек разбере някои неща в немската история, немската философия и култура. Пиесата "Сага с разградения двор" или "Семейството на мемуариста" спечели вниманието и избора на журито по литература на Академия Солитюд за миналата година с провокацията, която тя създава като театрална форма, тъй като тя е писана на границата между проза и драма и все пак е писана за сцена. Тази провокация беше подета от драматургзите на театъра в Тюбинген. Те бяха много въвлечени от текста и така не само Академията всъщност създаде тази пиеса на сцена, но това стана в сътрудничество с Landesteater Тюбинген. Беше много интересен проект, защото Академията подпомогна това да се създаде от един международен екип. И самия процес на създаване на постановката беше още по-интересен като че ли, отколкото самата постановка за мен лично. Както всички срещи тук в Солитюд, и срещата между Цвета Софрониева и мен беше най-напред среща между двама творци. Бях много впечатлен от нейното литературно представяне, на което тя прочете някои свои стихотворения в немски и английски превод. За нас беше важно и това, че Цвета с нейното образование може да свърже по много своеобразен начин поетични и научно-исторически интереси. Не познавах Цвета Софрониева, но за щастие можех да чета малко български и разбрах около 80% от това, което прави. И то силно ме заинтригува. Много съм щастлива, че открих и една българка. Предишните ми открития бяха една полякиня, една унгарка, също и французи и австрийци. Смятам, че беше много интересно, защото тук, за съжаление, се знае твърде малко за българската литература и съм убедена, че тепърва има да четем нейни произведения. Това, което на мен много ми харесва в пиесата е, че от една страна тя може да се разглежда като антична пиеса. Тоест, героите, за които се говори в нея, могат да бъдат героите от гръцката митология, могат да бъдат Ахил, Одисей. И това оправдава и заглавието на пиесата "Сага". Тя е построена от една страна като антична пиеса, а от друга мисля, че за нас беше интересно или
Поне би трябвало да ни интересува на Запад това, че историята, която разказва Цвета, е история, която се разиграва в съвремието или в близкото минало. Тъкмо това е особеното за мен във формата, в която пиесата е написана. Тоест, това, че тя не е в кавички драматична театрална пиеса, а е нещо наистина затворено в себе си. Диалозите не се водят открито, а подмолно, скрито, като че ли героите говорят сами за себе си. С това формата съответства и на политическия елемент в пиесата, който присъства при всички положения. Това не са разкази за героите, а описания в дребни детайли, които ми се струват много важни и просто много добре направени. Много интересни в текста за мен са и личните позиции на авторката или личното отношение, което непрекъснато се проявява в дребни забележки, и за това чета този текст с голямо удоволствие, защото е много силно свързан с авторката, с Цвета. Намирам описанията много чаровни и на места много острумни и дори хапливи, когато нещата опират до политиката. Това ми харесва. Сега не мога да се сетя за някои герои, които изобщо да не ми харесват. Едни са по-интересни, други по-малко. И това е всъщност акцентът на целия текст. Обрисуването на тези образи, които се появяват в пиесата. Мисля, че това е един обществено-политически феномен. Нещо, което го има по целия свят. Независимо дали се казва комунизъм или капитализъм. Мисля, че тази проблематика за хора, които се намесват в отношенията между двама души, се среща навсякъде. За мен беше много интересно да работя с някого, чийто език е напълно различен, и с радост бих продължила и нататък и бих дошла с удоволствие във вашата страна, за да играем пиесата там и да видя как ще се приеме нашата интерпретация. Ние за сега сме избрали една много изкуствена форма, не натуралистична, а същевременно не и такава, каквато Цвета е предвидела за пиесата си. Да се постави такава драматургия със сигурност е трудно. Човек трябва да даде воля на фантазията си, за да намери сценичната форма. Но ми се струва, че драмата на главните герои и всичко, което става между Соня и Камен, може да бъде разбрано и тук. Нейната идея, пиесата да е изпълнена с епизоди без диалози, ние изменихме в минимализирано действие, в една невероятна говорилня. В проекта, който направихме тук в Солитюд за моята много български ситуирана пиеса с немски драматурзи, се прояви това, че България и Германия имат нещо общо по това, че всяко поколение се чувства като че ли има прокоба над него. То се чувства виновно или неосъществено. И това продължава в един много голям исторически период. Не се отнася само за днешното наше поколение или германско, или пък за следвоенните.
Освен това, по работата ми върху пиесата тук с много интернационален екип, ми стана ясно, че мисленето, което идва от тая пиеса и от ситуацията, на която тя е посветена, провокира мисленето на хора от други страни. А това, което тази пиеса е писана преди 9 години, което е тази пиеса, е много българско, много идващо от мен, такава каквато ме е създала България. И това ме накара да погледна отново на България по различен начин. Мисля, че сега повече се идентифицирам с нея и по-малко ме интересува да я защитавам. Преди имах някакъв вид комплекс, когато разказвах за това откъде идвам. Никога не съм го осъзнавала като такъв, но сега го виждам. Така. И защитавах България и разказвах много за нея. Сега това не ме интересува. Сега аз разказвам за това, което правя, за това, което правят моите приятели и колеги от България. И мисля, че това е по-естественото. Така съм повече българка. Stell dir mal vor, ich hatte beschlossen, Sonne. Ich habe schon gesagt, dass ich für großen Podcast geflogen und dass ich nicht sexy ist oder obwohl sie nicht besonders drin ist, hat sie eben besonders rein. Schließlich wollte ich die Tür. От известно време Цвета Софрониева е тук, в Щутгарт, в Академията Солитюд, където тя бързо стана един много жив и приятен елемент на общността. В нейно лице се запознах с една необикновенно интелигентна, необикновенно талантлива, необикновенно дейна жена. Много ми е трудно да кажа как ни вижда Европа. Европа според мен не ни познава. Ние обаче и не искаме тя да ни познава, ми се струва. Ние просто почти нищо не правим тя да ни познава, въпреки всички наши контакти и изяви. Струва ми се, че имаме някакъв вид комплекс, който от една страна е, че ние нищо особено не създаваме, а от друга страна е, ние създаваме гениални неща. Истината е някъде по средата и в момента, в който ние се освободим, станем естествени и забравим за това колко сме накадърни или колко сме гениални, а просто сме си ние, нашия контакт с европейските среди, в независимост от това с какво се занимаваме, в нашата професионална среда ще бъде много по-голям и много по-истински. Другото, което е, че ние трябва да разберем, че всичко е въпрос на личности и на лично общуване, а не на институции. И нашите институции обикновено ни пречат културни, не ни помагат в това как представят България навън, защото те не винаги разбират какво очакват хората в една Германия, да речем, от българската култура. Какво могат те да видят и то да ги заинтригува. Интересното в България не винаги е интересно навън. Извън България трябва да се търси друг маркетинг на българската култура. Ние трябва да показваме на отделните държави, където искаме да се представим, това, което от тях би заинтригувало. Тоест, ние трябва първо да ги познаваме, за да можем да им предложим това от нашата култура, което в тяхната култура може да бъде разбрано или може да бъде оценено като иновативно. И то не винаги е това, което в нашата култура бива оценявано като иновативно или като ценно. И това разминаване така е много силно все още. Освен това, ние като нация много трудно правим лоби. An einem Bankett, Hochzeits- oder Wahl oder also Gott was für einen Tisch sitzen und sich mit einer Wiese, Flugzeug,
Според мен пиесата съдържа в себе си много възможности, т.е. отделните текстови фрагменти са градивните материали, които чрез произволно комбиниране могат да създадат напрежение и които отнапред нямат драматургична структура, а представляват нещо като купчета, които чрез режисурата се подреждат в една цялост. Сетивните ни възприятия ни диктуват нещо, което постепенно се формира в едно мнение и се оказва, че това мнение изобщо не е толкова важно. Мисля, че тя може да развълнува всеки, независимо от националната принадлежност. Аз съм американка и я разбирам. И макар, че я слушам на немски, тя ми говори за моя живот и моите чувства. По същия начин, както вярвам и на немците, и на българите. Начина на мислене, гледната точка, всичко е много различно. Срещат се различни политически възгледи от двата края на света. Затова е много интересно да се сблъскаш с подобно нещо и да участваш в него. За мен работата беше много интересна, но не беше лесна. Мога да кажа това просто, защото според мен е много трудно да се постави подобна пиеса, която е едно предизвикателство за театъра. Но въпреки това може да се опита и опита беше успешен. На мен пиесата ми заприлича изведнъж на скалата на радиоапарат, който човек може да нагласи на всяка възможна станция. Такова нещо изобщо не съм срещал в театъра. Това, че един текст може да функционира като скалата на радиоапарат. Днес замъка Солитюд преживя една пиеса от една българска авторка с една интересна комбинация. Немски постановчик, немски актьори, но въпреки всичко тя имаше своите български моменти с музиката, с последния вал, с многото български имена. И въпреки всичко, според мен, ценното на тази постановка, на тази пиеса на Цвета Софрониева Ръчка е, че тя има именно тези моменти, които й дават възможност да бъде разбрана и тук, и в Рим, и в Вашингтон, общочовешки проблеми, проблемите на едно семейство, проблемите на една съпружеска двойка, но и една дисекция на едно общество, един много остър и много точен социологически поглед, който и се отдава. Im Saal des Parteihauses mit den vielen Porträts an den Wänden, mit den Fahnen und Symbolen, welcher Partei auch immer, müsst ihr euch selbst ausdenken. Das heißt Symbole fast aller Parteien auf einer flammend rot gestrichenen Wand und einem eben solchen Fußboden. В момента, в който стигнеш на някакъв връх и си мислиш, че повече можеш да повлияваш, защото си го изживял или защото си там, за това да има някакво по-голямо добруване, за това природата по-малко да бъде унищожавана, за това светът да е малко по-оптимистичен или по-цветен. И в един момент разбираш, че това не е така. Че дали ти ще се занимаваш с по-елементарни и по-малки, дребни на пръв поглед неща, или с по-глобални, ти не можеш да повлияеш повече. Това ми се струва много тъжно. Фактически единственото, което ти можеш да измениш, е самия себе си и това, когато за първи път го разбрах, за мен беше разочарование, защото аз се надявах, че някакви, може би не само моите, но някакви съвместни усилия на хора, които обичам и с които правя неща заедно, биха могли малко така нещо да задвижат. А сега вече не го вярвам това. Това е разочарование за мен. Струва ми се обаче, че цялото ми поколение в България, а може би и по-предишното, не е било учено да обича себе си. Ние бяхме виновни, ако си вярвахме. Мене са учили като дете да при всякакъв спор, в който се създаде някакъв проблем, да се чувствам виновна, ако аз настоявам на това, което мисля. И да се чувствам виновна, ако има недоразумение и не мога да ги изгладя. Така че това е останало в мен и до днес, т.е. не знам дали се обичам, но все повече си вярвам. Това за мен е по-скоро стечение на обстоятелства
някои хора считат, че е свързано с характер и личността ми, аз не считам така. Аз просто търся непрекъснато начин нещата да се развиват нататък, аз да виждам нови неща и да правя нови неща. И ако това е свързано с пътуване, не мисля, че е лошо човек да има база. Напротив, аз непрекъснато да виждам на хора, които съществуват малко по-стабилно и спокойно на едно място.